Аз съм Васил Иванов. Аз съм Марин Николов. Аз съм Генка Шикерова. Започва разследване в темата на Нова. Злоупотреба с власт, злоупотреба с доверие и излагани надежди. Свикнали сме с действителността след избори по-български. Как кметове се самозабравят и преяждат с власт, сме ви показвали и друг път в разследване. Следващата история е за това как грешките на предишните не са за урок. Община Никола Козлево. С висока безработица и хора зависими от благоволението на местната власт. Преди година в наше разследване ви показахме как кметът на общината Турхан Каракаш от ДПС, малко след като печели изборите, си купува с общински пари употребяван 6 годишен Мерцедес за 50 000 лева. Не ви ли неудобно да карате кола за 50 000? Защо трябва да ми е неудобно? Ще не струва ли малко много според вас? А като си кмет трябва да караш какво? Всеки има свои виждания. А защо трябва? Щом хората са ми гласували доверие, значи имам правото да карам Мерцедес. Хубав ден ви желая. Няколко месеца след излъчването на този репортаж, този кмет загуби изборите. Така за пръв път от 89-та година насам ДПС загуби община Никола Козлево. Изборите спечели кандидатът на ГЕРБ – Ешреф Реджеп. Новият кмет обеща повече морал, почтенност и прекратяване на порочни схеми в общината. И хората го избраха. И какво да видим само 10 месеца по-късно? Екипът ни отново е тук. Откриваме, че новият кмет си е купил сградата на бивш шуменски супермаркет. Цената около 1,5 милиона лева. След като е купен от кмета, в супермаркета започва голям ремонт. Група работници усилено се труди. От ранни зори до късно вечер. А сега внимание! Кои са тези работници? До един служители на общината. Изпратени в работно време да ремонтират новозакупеният супермаркет на кмета. Снимахме ги в рамките на месец и половина. Как всяка сутрин в 7 се качват на общинският микробус, управляван от шофьора на общината, и в 8 пристигат в супермаркета на кмета. В Шумен. Социален работник в общината, който е и сват на кмета, играе ролята на бригадир. Отваря магазина и разпределя задачите на останалите общински служители. През деня с общински бус и съответно с общинско гориво той прави няколко курса за доставка на материали. На няколко пъти заснехме и кмета да идва лично, за да контролира работата на общинските служители на новия обект. Идва със скъпия общински Мерцедес, купен от предишния кмет, който беше обещал да продаде и да купи обикновен автомобил, ако той бъде избран. След като наблюдаваме тази картинка повече от месец, отпечатахме стоп кадри на общинарите строители от супермаркета на кмета и отидохме право в кабинета му. Кой е този човек? Познавате ли го? Е този човек. Познавате ли го? Да. Галип? Галип. Какво прави Галип тук? Бойдисот. Какво Бойдиса? Това е един... Това, господин кмете, е вашия магазин. Да. В Шумен. Да. А този Галип е общински служител. Да. И той води са вашия частен магазин. А този кой е до него? Мустафа. Какво прави Мустафа? Общински служител и той. Какво прави Мустафа? Работи ли? Работи. На вашия частен магазин? Да. Периода, в който работят на вашия магазин, Да. са на заплата на щат в общината и в работно време работят във вашия частен магазин. Тук има служител на училището. Има... Кой е този човек? Знаете ли? Това е вашия сват ли? Господин кмете, този кой е? Реджеп и Нурай. Да. Този бус какъв? Общински. Общински бус. Това е шофьора на общината, който кара буса, общинския. И кара служители на общината, това е пред вашия магазин, да работят във вашия частен магазин, в работно време. Да. Това морално не. Това е сега... Това е, не снимахме един месец, всеки ден снимахме. Всеки ден един месец. Това е общинския бус, във вашия частен магазин, това е вашия шофьор, общинския служител, вози сутрин служители, които взимат заплата от моите данъци, за да работят безплатно във вашия частен магазин. Така ли се получава? Не е така. А как? Ние сме направили
а, Кой е това тук? Между работниците. Кой е това? аз съм. Тук вие раздавате задачите на шофьора, на този човек, на тези хора. Вижте как строят и вие им раздавате задачите там, на обекта, на вашия частен обект. Ето ги още снимки, вижте през булеварда. Тук отливате стълбите, минавате на инспекция, ето ви пред магазина. С Мерцедеса, със същия Мерцедес. Ето стария кмет го купи и той скъпата лимузина. Вие с този Мерцедес и дадете да си проверите какво са свършили работниците, служители на общината, какво са свършили с парите от моите данъци за платени. Какво работи служителя на училището в вашия магазин в работно време? Какво работи шофьора? Ето го тук шофьора. Виждате ли с червения анцук? Виждате ли как строи вашия шофьора на общината? Какво излива бетон? И другия шофьор? И двамата шофьори на общината, какво правят на вашия строителен обект части? Половината община тук ви работи на частния магазин. Пътуват 30 км с буса на общината да ви правят ремонт на магазина, който сте купили наскоро. Злоупотреба с служебно положение. Хора на заплати. Не е злоупотреба. Според вас, те хора дали могат да откажат да отидат там да работят? Могат. И какво ще стане, ако откажат? Нищо няма да стане. Нищо няма да стане. Дали ще станат на работа? Ще остават ли на работа в общината? Що да не остане? Ако откажат. Не знам, питам ви. Ще ви моля да прекратим. Добре, а няма ли да ни кажете последно нещо за морала? Вие казахте, че не е неморално, така ли? Не. Не е неморално. Значи предният кмет каза, че не е неморално да си купува скъпа кола. Какво става в тази община? Да, ето е вашата секретарка, вижте, ето тук. Все едно това момиче да го пратите да строи. И да получава заплата тук, че е тук. Все едно сега да я няма тук. Тя не е строител. Как да не е служител? Строител, казвам. Значи с който може да строи, го пращате там, така ли? Тя може да чисти, примерно. Що да я прати сега да чисти магазина? Сега предстои чистене на магазина, преди отварянето. Сега и едното и другото не е едно и също. Всичко е нормално. Нормално е. Да. Тия хора, точно подробности не знам. Как не знаете? Не знам, аз не съм ги викал. Не сте ги викали? Да. Те така са искали сами да отидат. Не. А как са отишли? Те са преговорили. Каквото е работено, ще се измери, ще се плати. Ще се измери. Разбира се. Ще ги уволните ли за това, че са били на частен обект, а не на работно си място? Вие като кмет. Вие сте длъжен по трудов кодекс, ако не са били на работа на работно си място в общината, да ги уволните. Ще ги уволните ли, ще спазите ли трудовия кодекс? Ще проверя. Кога? Като се освободя. Горе-долу да знаем кога. Днеска, утре. Да ви се обадим и да ни кажете. Ще ви се обадя, като съм готов. Да ги проверя цялостно. Месец и половина мина от това интервю. Кметът Реджеп така и не ни се обади. За сметка на това обяснявал в общината, че е говорил с най-важните хора в София и след тяхна намеса предаването, което гледате в момента, няма да се излъчи. А веднага след края на интервюто с него потърсихме и хората, за които говорим през цялото време до тук. Общинските служители превърнали се в строителни работници на частният му магазин. Естествено, минути след като излязохме от кабинета му, те вече бяха предупредени и инструктирани какво да говорят. Защо с моите данъци ви плащаме заплата като шофьор, а вие работите на частния обект с нивелир в ръка? Това вие ли сте с нивелира? Аз ти питам. Питам Излезте ви. сега. А вие тук... Излезте, Ванка. А вие тук... Чакай, сега. излезте, Ванка. Шофьор ли сте или сте строител? Излезте. Откриваме и друг общински работник на кметския магазин. Освен, че се води работник в общинско предприятие, което не може да работи на други обекти, освен общински,
Той е и общински съветник. Този път го намираме с колегите му да се трудят според устава на предприятието. Ремонтират общински канал. И на тия снимки сте как работите на кмета на магазина в Шумен. Да, работихме, да. В работно време ходите работите на частен магазин, не на кой ден, на кмета. И той ви праща. Пари взехте ли за този магазин ви? Аз не знам. Вие си получавате едни заплати. Ние заплати си получаваме. Откриваме и училищният служител, Галип. При 10 дни, 15 ви снимахме, че работите в Шумен, в един магазин. На строителен обект. Някой да излъжа. На магазина на кмета работите. Не, аз съм тук на училището работя. Добре, сега може ли само за каза секунд, мен да ви покажа нещо? Това кой е? Това съм аз. Така, това сте вие. Да. Вие в работно време боите този магазин. Това сте вие. Значи преди малко ни излъгахте, че не сте ходили да работите в магазина на кмета. Аз ходих обаче... Тези снимки са от по-миналата седмица. Имаме видеозаписи как вие работите и миналата седмица. Хубаво. Хубаво. Що ми си имате? Аз помагам на човека, що да не е такова. Безплатно. Как? Значи отивате да работите при кмета на частния обект в работно време, докато аз ви плащам заплатата с моите данъци тук в това училище. Така ли? Какво да кажа? Така ли се получава? А това е социалният работник и сват на кмета. Действа като бригадир на общинарите работници. Както вече показахме, сутрин слиза от микробуса и отключва веригата на входа. През деня пазарува и вечерта заключва и заминава с останалите към Никола Козлево. Сватът на кмета обясни, че е на 4-часов работен ден по европейски проект, съфинансиран от общината. Затова ходил на магазина на кмета след обед. Сутрин си стоял на работното място. Едно много интересно място, което ще ви покажем след малко. Ние ви снимахме 2 седмици ежедневно, всеки ден на работа в Шумен, в магазина на кмета. Как работите? Може да сте ме само след това сте ме снимали. Не, от сутрин до вечер. Не може. В работно време... Не съм бил в работно време. Кой, как така не сте били в работно Не време? съм бил. Кой ви е на ваш шеф? Шеф ми е едно, как така, Невин се казва момичето. На мен дето ми шеф, пряк началник. Каква се води тя? И тя се води началник към кое? програмата. А програмата към кой е? Програмата е към общината. Към общината? Да. Значи вие сте подчинен на кмет? Не, аз съм подчинен на началника си. А тя на кмет? И тя вече си на кмет. А къде точно трябва да е на работа този социален работник? Сват на кмета. Ето в тази сграда. В нея се изпълнява програма за рехабилитация на жители на общината, прекарали инсулт, за която са дадени близо половин милион лева. В тази къщичка на работа е назначена медицинска сестра, която работи в едната стаичка, а в другата е кабинетът на кметският сват, който е назначен на длъжност трудов терапевт. Каквото и да значи това. А къде работи шефка? Шефка работи тук трудова терапия. Тук ли е трудова терапия? Да, това е неговата. И какво прави тук? Трудова терапия, ето. Я да видим сега. Чистим листа. Това е трудовата терапия. Не е масажи и такова. вестник кога е? Четене на вестници. Вестник уикенд гледа само. Да. А? Четене на вестници, игра на такова. Добре, въпрос е, а къде играят с тия топки? Ами, тук долу на шосето, къде? С тия топки на шосето? Да, мъничко, лекичко за раздвижване, така. Това е страшна глупост. Ами, глупост, така са ни водещите органи, така са ни инструктирали. Значи, тук давате му тази хилка, която да ви каже за Да, пинг-понг, така, а това да. е топка за тенис на корт. Няма значение. Идва значи този прекарали инсулт при вас тук. Да. Изкарате го на тази улица пълна дупки, нали? Да. И си играе с хилката. Еми, може и така да си тупа, нали разбирате? Тук и вкъщи така. Моля? Той така и вкъщи може да си тупа с тези. Еми, като, нали, това е направен център. И Това е. това работи господин Да, Шишка. това му е, да. Сватия. Да. Тук на кабинета. Да. Не виждам къде има стол да седне. Бюрото има тук, а няма стол. Няма стол. Ние поместили сме го, няма стол. Това стол си тук подреди. Нищо. стол няма. Я да видим какво е правил тук. Какво е правил тук? Като гледам, нищо не е правил. Няма никакви следи от нищо. Ами, той да се отговаря за неговите след... Той с какво образование? Еми, колко пъти ми питахте, със средно нямам представа с какво специално образование. Значи може да питате болни. тези височайши Бюлент еди какъв си и Таня еди коя си, която са преки отговорници на програмата. Това е работното место на Свати. Да. На кмета. Да. Някой тук играл ли си с тия хилки на улицата? Вие виждали сте?
Не е играл. За сега не сме играли, защото само За сега стоят 4-5 човека. Значи, за Той да... идва тук, момент само да ви питам. Той идва тук и това са не е използвано тия две хилчици. Да, тези две не са използвани. И тия карти не са използвани. Как да не са използвани? Използвани са картите. За белот? Казвам ви то. Ама за белот и за какво са използвани? Подробности. За белот или за таблет? А ние ще се върнем в малката община с голяма безработица и самозабравили се кметове, за да видим дали нещо ще се промени. Арогантност, високомерие, злоупотреби. Веднъж вече наказани от избирателите, но явно без видими резултати.